Като патки звучат. Лебедово езеро. Никога не съм виждал тапир. Не, аз съм виждал, но фалшив. Вижте, азиатския слон има само отгоре такова. Да не ни вземе камерата. Милко се опитал да ми купи нормално обикновено кафе и вижте какво получихме. Но пък е кафе. Грешно ли беше, че така направих? Я ме снимай мен. Как ти скачи на главата? Мале, това няма такова усещане, разбираш ли? Здравейте, хора! Ние сме на сафари. Ние сме сега в Виетнам, на остров Фук. И както казах, сме на сафари и сега отиваме да разглеждаме животни и аз много искам да понеже до 3 часа пише, че е храненето на животните и аз много искам. Знам, че може да галим лъвчета, защото като бяхме в автобуса имаше една картинка, на която децата галиха лъвчетата. Чао! Добро утро. Вижте го, бе! Вижте го, бе! О, майле! Мале, какво сладичко! Прилича на малка хиена. Това е от породата на тигра. И така, хора, ние от известно време сме в Виетнам, което означава, че е време за второто предизвикателство на Sony и Ozon, техния компас за приключение. Нямам търпение да го отворя, защото следващите дни ни очакват много интересни неща тук в Виетнам. Така че, чувате ли петлите? Жестоко е, просто така е велико. Петли, гущери, гекони, всякакви боболеци. Едно малко кученце преди малко ни се качи на главата буквално. Но така, супер яко е. Сега време за предизвикателство. Така, номер 2. Забавен кадър. Точно. Супер. Така. Красотата на природата е толкова безгранична, че лесно успява да ни спре дъха. Днес ще се потопите в нейната магия и спокойствие. Заснемете сцени от местната природа, нейните животински и растителни видове с slow motion функцията на камерата Sony ZV-1. Успех семейство! Продължаваме! Тук ще слезахме от автобуса, който беше безплатен и взимаше всички хора от острова и ги води до тук до сафарито. Жегата е нечовешка просто. Спряха ни на някакво място, където трябва да чакаме вече шатъл, който е до самото сафари. И жегата е нереална. Разбирате ли какво значи нереална жега? Автобусът ни дойде след по-малко от 10 минути и е супер як, с климат тих и хладен. Така че вече го изчакахме. Това с галянето на слончите на лъвчета не съм сигурен дали го има, защото този парк, сафари парк, е conservation парк се води, т.е. животните са в максимално естествена среда и предполагам, че няма да има възможност чак толкова за големи интеракции с тях.
Но сега ще разберем, когато отидем. Влизаме. Това не е ли опасно те да дойдат? Но той измислял с тия ролове, предполагам. Те са малки горилки. Като се миличкото нищо. Така ли? Не, просто да си ходи. Като от уния митичните създания, дето Нево е писал. Превеждал. Хорих мисля, че окото му е горе, тук ще го видях по окото му. Да, и аз така. Човека... Зъбите са му като човешки, но. Виж как се кефи, виж колко му е яко. Колко са сладки. Вижте колко е яка, така се го мурка. Вижте, там имат пещера. Там са много. Колко дълго живее средно животно? До 2 седмици не. Как човек 70 години? Е средно. Майко. Сгушили е доста силно казано. Витая ли? Не чупай, той не стане като Хари Потър. О, любимото животно на Туинизма. Ето един! Хора, снимайте го Туниз хамелеона. Аз видях фламингото, не видях хамелеон. Чакайте, ние ще те снимам. Здрасти! Ей! Как така като... Тази е доста големичка. Тя май е взела другите, затова видят на клетка. Чакайте, сега трябва да прочетем какви са условията. Да, условията са да ги храниш. Да. Тия банани белят ли са? Не, направо му го даваш, що си го яде. Ето, чакайте, тук пише сега. Kéo hình lại cái món đập vào ngoài đó. Ý là chịu mà đi ngoài đó, cái bán chuối á. Thôi. Rồi. Nó xin kìa. Lấy xuống liền. Cũng ăn bỏ luôn. Đó.
Той иска още. Чакай. Така са го обучили, обаче Така ли си когато го не му пази? дават банани или бамбук, защото те ти дават 3 банана и 2 бамбука в кутийка. Когато му даваш листа, не ги приема. И какво да си го обучили ти? Какво би предпочел? Сладкия банан или някакво листо? Но, само да кажа, че моите листа го приема. До сега това си беше чист зоопарк, честно да ви кажа. Даже се чувствам малко потисната, че го правим изобщо. И се надявам поне в сафари частта, където сега отиваме, животните наистина са в някаква естествена среда, не оградени в някакви клетки. Тоест те не са в клетки, но са в много малки ограждения. Вече влязохме в сектора с хищниците, в сафари частта и има двойна ограда, т.е. отделят се хищниците с останалите животни, да им дадем места, защото да не стане грешно. Тигър, Мюко. Không đập tay vào cửa kể với em ha. Ôi, to chưa? Това беше сол-сол. И то малко от Алиекспрес. Бяхме малко в автобус от градския транспорт, само че вързан с едни вериги. И пак бяха оградени животните, изобщо не беше на някаква голяма територия. Обиколихме го за 5 минути. Видяхме много отблизо лъвовете, тигрите също. И зебрите. Да, и зебрите, и са с много красиви отблизо и в естествената среда. Тони според мен ще иска да стане фотограф на National Geographic, като порасте. Хора, сега отиваме да храним жирафи. Защото то беше много смешно, защото С слоновете. Тони преди сафарито обясняваше, искам при жирафите и се качихме на автобуса и минаваме точно тук при жирафите. Той ето ги и ние спряхме при жирафите. Кай е при жирафите? Влизаме, без да му дам нищо. Довиждане, жираф! Довиждане, жираф! Айде да ходим бързо. Хора, сега хранехме животни, но и гледахме животни, но те, които хранихме, бяха така от разстояние, от клетки и сега отиваме, опитаме се да не закъснеем за
Junior Zoo. Да. Да, това е когато децата влизат в ролята на хората, които се грижат за животните. Надявам се и това да не е точно от клетка, ами да влезем вътре, но звучи много яко, защото храниш ги, грижиш се за тях цяло. Да. Хайде, скачай. Жестоко е. Назад, така. Така ли? И ние ще седнем като вас. И отпред много. Ние 13, колкото аз бях в първи клас, толкова и Туни. Отидохме за да вземем билети, но не ни пуснаха, защото трябва 1 час преди това да се вземат. Обаче, понеже на обявата не го пишеше, ние за това сме дошли горе-долу. И мама и тати малко се изнервиха. Бяха много настоятелни и за това си имахме специален бус и сега имаме само ние. Единствено да се грижим за лемурите. Специално организиран. Но само за нас. Да. Давай, навътре. Може да го погледнем, мамо. Изчакайте. Тихичко. Дай му. Дай му царевичка. Това са само в Мадагаскар. Много сладко. Поли снимки. Снимка? Здрасти. Здравей. Не мога да повярвам. И аз Я снимай мен. Как ти скачи на главата? Да те ближат. Ще разплача. Велико е. Кажете им чао-чао.